Преди да започнем разговора с нашите гости, да видим един кратък материал, откъде дойде предложението и общо взето реакциите, които предизвика. Преди дни парламентът прие на първо четене 24 май да се преименува. Предложението на Обединените патриоти е празникът вече да се нарича Ден на българската писменост, просвета и култура, а не както е сега – Ден на българската просвета и култура и на славянската писменост. Според депутатите от ВМРО, настоящото име на празника е неточно, тъй като кирилицата е българска, а не славянска азбука. Те са на мнение, че трябва да се върнат българските корени на празника. Решението за преименуване на 24 май предизвика разнопосочни реакции в обществото. Последва и обществено обсъждане, организирано от парламентарната комисия по образованието. Близо 30 учени, историци и учители взеха участие в дискусията. Дългогодишни изследователи на писмеността започнаха дискусията с научни аргументи, че назоваването на писмеността само като българска стеснява измеренията на приноса на средновековна България за християнизирането на всички славянски народи и го свива само до кирилицата. А това означава да се отречем от приноса ни за европейската цивилизация заради патриотични залитания. Част от учените посочиха като проблем пропуска на имената на Кирил и Методий в името на празника. Други, че ако празникът приеме названието български, ще се избегне общоевропейския дух. Като цяло преобладаваше мнението, че думата славянски трябва да остане. Българската писменост и славянска култура и българската азбука и славянската писменост пък са други идеи, които се появиха по време на обсъждането. За сега не е известно кога ще бъде второто четене на промените в Кодекса на труда, в които е залегнала идеята за промяна на името. Да, ще видим кога са обсъжданията на второ четене, но на първо място да благодаря на професор Александър Николов и професор Кирил Топалов, че са тук, за да обсъдим тази изключително важна тема. Вие сте символични или не толкова символични представители на двете крила в обсъжданията по този въпрос. Но наистина 24 май е нещо много свято, много така изконно свързано с България и въобще припознаването ни като българи и започва това разминаване славянино-българи и българо-славяни. Първо към професор Топалов, тъй като вие сте по-скоро за да стане българската писменост или старобългарска писменост, в същото време, професоре, защо говорим за българско азбуката е създадена в едно време, когато за националности много трудно можем да говорим, т.е. въобще не може да говорим? Това е един безкрайен въпрос, кога и как можем да говорим не за националности, за народи. Но малко са различни нещата и термините. Тя отвъд народностна една азбука и латиницата обхваща доста сериозна част от човечеството. Да, обхваща, но имаме на латиница пишат и италианци, и французи, и англичани и много други народи. И не сега, но и в древността. Да, защо според вас от чисто научна и такава гледна точка, защо трябва да се казва българска? Значи, едно нещо, за да го определиш, да му сложиш някакво определение, епитет или както ще го наречете, трябва да изходиш от неговата същност. Върху какъв език Кирил и Методий създават своята съвършена глаголическа азбука? Още през 19 век всички големи слависти, и европейски, и руски, признават, че това става върху старобългарските говори в Солун и Солунско. Само тези говори имат онези отличителни черти, които ние намираме в езика още най-старите паметници, доколкото са запазени. Това са комбинациите жд, щ, ър, ъл, обръщанията, ятовите гласни, ятовата гласна, ер малък, ер голям, носовките. Всички тези особености само на старобългарските говори тогава ни дават основание да смятаме и са дали основание на славистите и медиавистите още от 19 век. Най-големите имена, да не ги изброявам, те са много и от изток и от запад, да твърдат, че тази азбука е създадена въз основа на български език. На български език те превеждат с помощта на своите ученици и основните литургични текстове, с които заминават за Великоморавия. И ние днес знаем, нашата медиавистка говори за моравизм и старобългарски език, защото на място там са навлезли някои моравски думи.
Следователно, по първия етап на това дело, създаването му, то е българско. По втория етап, спасяването му, то също е българско, защото знаем, че след няколко години, 15, нека да са или 17 от 18 работа там, това дело е разгромено. След смъртта на Методий, те са избити, изгонени, изтезавани, учениците им и така нататък. Къде отиват? България. Един текст от онова време гласи, и то е писан не от българин, за България те мечтали, България сънували. И затова идват при княз Борис. Княз Борис и цар Симеон спасяват това дело и се създава могъщата Плисковско-Преславска и Охридската книжовни школи. Тоест, и по втория пункт, спасяването на това дело, то е българско, защото ако българският княжески и след малко царски двор не беше приел и спасил тази книжнина, днес в енциклопедите щяхме да имаме 3 реда. Че през 9 век е правен един пореден опит, защото има един друг опит от по-отрано за създаване на азбука някаква на славянски или някакъв друг език. Това дело се спасява от българската държава. Разбира се, в това няма никакъв спор, така, че и българската държава има огромен интерес да направи собствена писменост. Или се пренебрегва. И третия етап. От България тази писменост, тези литургични текстове отиват в Сърбия, 10 век отиват в Русия. Това е първото българско влияние в Русия, което нашите медиависти под съветско влияние продължават да наричат първо, както и второто, южно-балкански влияния. Южнославянски влияния. Какво има южнославянското? Питал съм ги на конференции. Те са повечето и мои студенти бивши. В това южнославянско, освен българското, какво има? За Русия става дума. И сръбско ли? Хърватско или македонско или нещо друго. Значи то не трябва да се нарича южнославянско. То е първо и второ българско влияние. Първото през 10 век, когато Русия се покръства с български духовници, български книги, и 15 век, когато учениците на Евтимий, Цамблък и всичките, книжовници от времето и от Киприан отиват в Русия. И първия епископ. Застават начало на Московската и на Киевската църква, тогава, когато Русия е унищожена от варварски азиатски нашествия, и за втори път дават основа, дават начало на руска писменост и култура. Освен науката, това нещо го потвърди дори, ако щете, руския патриарх, който преди 6-7 години дойде в България на посещение. И той каза 10 пъти: вие 2 пъти сте ни дали писменост и култура, вие 2 пъти сте ни дали с книгите на Преславската и Охридската книжовни школи и така нататък. Да. Значи, по своето разпространение след това, тя също е българска, защото България дава култура на Сърбия, България дава език и култура на Русия 2 пъти. Аз в това нямам никакви съмнения, професор Николов. Естествено, че от България, но какво пречи България да се някак си свържи с славянството? Не, България Тъй като професор Топалов съвсем правилно каза българските диалекти край сол, но ние може да ги наречем и славянските диалекти. Значи, ние ги наричаме български, защото по-късно в времето населението около солно-славянското се е самоидентифицирало като българско, но това не е точно в 9 век. Малко по-късно стават тези неща. Първо. Второ, съществува едно понятие език словенски, който използва славянски, по-точно, който използва черноризец Храбър. Ако погледнем за буквите, ще видим, че той говори навсякъде за славяни основно. И едва накрая казва, че при еди кои си владетели е създадена славянският азбука. Сега аз четох, преди да дойда тук, някакво безумие, че черноризец Храбър бил Храбанус Маурус, нали? Че това бил превод от Храбанус. Маурус Храбанус, обаче удобно обърнато там в това писание. Нали? Няма нищо общо. Няма как това нещо да се... Такива неща се тиражират непрекъснато. Нашата фрустрация идва от там, че ние бяхме доста време под опеката на Москва, че Москва неглижираше основната роля на България. И продължава. Значи продължава, защото и позволяваме. Да. На средновековна България за просветата на славянския и не само на славянския свят. Но свети Кирил и Методий имат общо славянско значение, както тяхната писменост, така и тяхното дело. Факт за това е още разпространението в средновековието. Култ към Кирил и Методий не само в България, но и в останалите славянски страни, включително и тези, които спадат към западната цивилизация.
Като Чехия, Бохемия тогава, като Полша дори, която много периферно е засегната от самата мисия. Вероятно, може би, дори изобщо не е. Но все пак това е една идея за славянско единство, етнокултурно и лингвистично, която възниква в късния Ренесанс. Съществува това не. Късното средновековие, да го кажа по-точно. Да, пардон. Да, искате да допълните нещо. Не, кажете, професор. Тоест, аз смятам, че сегашното заглавие на празника дава най-точно неговата същност. Да, две графични системи обслужват славянските езици. Глаголицата, която не е създадена в България, но се разпространява в България, и кирилицата, която е българско творение, но на базата на гръцкото унициално писмо и глаголицата. Тоест, късайки, струва ми се на мен, разбира се, че когато национализираме по този начин празника, ние ще скъсаме първо тази органична връзка между глаголицата и кирилицата и ще се самоизолираме от един процес, който вече тече, защото празника се празнува и в други славянски страни. Между впрочем, в Съветския съюз за първ път се отпразнува 1986 година. Далечната, аз си го спомням много добре това нещо. Ние трябва да внимаваме, като се херметизираме по този начин, да не бъде узурпирано делото на свети Кирил и Методий от много други желаящи да го направят. Това беше моята теза и в парламента. Сърбия и Русия с удоволствие ще приемат идеята, че ние сме нещо различно от славянския свят и ще ни изтласкат в периферията, ми се струва. Това е възможно да се случи. Професор Топалов, има резон в това, което казва. Вижте, един учен, когато говоря, винаги има резон в ред от неговите аргументи. Въпросът е, че на едни аргументи могат да се противопоставят и други аргументи. Значи, що се отнася до това, че в текстовете на нашите старобългарски писатели често срещаме думата славянски, словянски и така нататък, трябва да се има предвид и нещо друго. Ние нямаме нито един текст старобългарски, отнасящ се до художествена литература, до поезия или нещо друго, който да е останал у нас. Тоест, ние не разполагаме с оригиналите. Цялата тази литература с книгите на Преславската и Охридската книжовна и Евтимиевата по-късно книжовна школа отиват в Русия. Един млад учен, Камен Михайлов, написа тази книга "Български, дробна черта, български образи в рускоязична среда". Той беше лектор по български в Минск и там успял да намери доста текстове от българските текстове, които са останали приблизително в онзи вид, в който са отишли. Защото той доказва с тази книга, че от 16 век нататък в руска среда всички тези български текстове са преписвани с оглед на новите идеологически задачи на Руската империя. Тоест нещо, което Оруел пише в известната си книжка. И те идват до нас вече в един доста по-късен вариант. Дори и за буквите им, че професор Куйо Куев написа една книга за този текст, в която изследва доста много текстове в руската литература, но в руската, където всичко е прочиствано и което не е отговаряло на новите идеи на Руската империя, Тоест, искате да кажете, че за буквите е фалшифициран в Русия текст? Всички наши текстове са редактирани, ако не фалшифицирани, то редактирани с допълване. По тази логика би трябвало тогава името на българския княз Борис да изчезне от текста, то стои в края му. След като искаме да махнем изобщо връзката с България. Сега, има някои неща, които не могат да се фалшифицират. Всичко може да се фалшифицира. Всичко може, но когато всичко се прави с определена цел и тактика, то се прави до някъде. Нещо, което може и друго, което не може. Първият препис на Описменех, който е неизвестен от кое време е? От времето на Руската империя, което е създал Петър I, или е по-ранно? Ами доста по-късно. Ами от кога е? И е дошло при нас. Не, от кога е? Ма това е без значение от кога. Това е в периода от 16 век нататък. Ма не е така, напротив. Не е, разбира се. Всичко е променяно. Същия похват е използван. Как да няма такова нещо, като човека го доказва с тази книга? Вижте, знаете колко хора са писали книги? И доста по-титуловани от Камен Михайлов. Има световна славистика. Не е лошо да погледнем какво пишат. Световната славистика отдавна е казала каква е истината за Кирило-Методиевото дело. Кирило Методиевото дело е свързано само с България. Не, че е свързано само с България. Тя няма да е славистика, ще е българистика. Темата, по която говорим. Не, я изкривявам. По подобен начин
по подобен начин са фалшифицирали, са променяли текстовете и във Византийската империя. И, например? Същата традиция във Византийската. Например, кой текст? Няма какво да ви давам примери, Ама не, защото тук говорим примери, по важните неща, значи, не аз все пак се занимавам с наука, не с фантазии. Дайте пример. Не са фантазии, съжалявам много. Извинявам се много, но всичко, бих искал да имам фактология, което е писано и там, що се отнася до България, е най-често променено. Кое е променено? Така че ние говорим... много неща са променени. Например, кое? Така че ние говорим за едно отношение има интерпретация бизантина, на две велики сили, Русия и Византия, по отношение на България, които са мачкали Българската империя, още когато е била горе Великата империя и по-късно, когато е била голямата и силна българска държава. Въпрос на баланс на силите. И ние сме ги мачкали, това, което казвате вие, че евентуалното преименуване на празника ще обезличи тяхното дело не може да бъде обезличено. Напротив, може. А опитите за обезличаването му се правят вече няколко века. Професор Топалов, извинете, че ви прекъсвам, но това, което казва и професор Николов, за да ви събера малко мненията, той не казва, че ще точно обезличаване е думата, че ще се обезбългари в един световен... Вижте сега, ще ви кажа и следното. Има една параноичност в това, че все някой на нас ни е пренаписал, че някой ни е откраднал. Има. Витае в нашето общество и от има безотговорност, защото вие знаете, че 19 век колегата със сигурност знае, един сърбин Дмитрий Тирол написва една книга, с която доказва, че Кирил и Методий са сърби, създали с азбука на сърбски език и оттам се дали на другите. Така, днес нашите братовчеди македонците твърдят... А Кирил и Методий какви са по народност? Извинете, това не го дискутираме. Делото им е важно. Делото им какво е? Делото им е важно. Не са създали славянска писменост. Какво са създали? Делото им е важно. Създали са македонците днес също твърдят, че те са македонци, създали са македонска азбука и се дали на... всичко, нали? Нали се изслушвам? Аз ви слушах отдел. Значи... Не създавайте така шумофон. Именно, в крайна сметка, шумофон създавате вие, професор Топалов. Сърбите твърдят, че те са сърби, създали азбука на сръбски език. Македонците на македонци. На македонски. Руснаците тази година твърдяха, че Кирил и Методий са разпространили азбуката в Русия. Кога? Един век след смъртта си. Не ми разказвайте... Професор Николов, кажете, за да завърши, защото ние до утре така може да говорим един върху друг. Ние ще защитим и винаги сме защитавали, доколкото можем, като има... Този празник, извинете, е създаден в България в 1851 година от Найден Геров и продължен от Йоаким Груев, дядо Славейков, като общонароден български празник. Найден Геров е бил руски консул. Той ще го скарате, че бил руски агент. Не, аз казвам само каква функция има. Той има много от Възраждането, които са били на руска служба и руски, но наистина общославянската идея върви през 19 век. Точно тогава. Професор Николов, на вас, за да завърши, очевидно, няма много лесно да стигнем до единение по този въпрос. Аз за това казах, може би, защото не виждам никакъв смисъл от етнонационализирането на този празник по този начин. Примитивен. Професор Николов, вас не са ли ви питали на конференции международни, вие защо пишете на руската азбука? Защото световната славистика вече мисли, че ние пишем на руска азбука. Аз ходя на конференции, където хората са наясно с това, за какво става въпрос. Всички ходим на такива конференции и ни питат защо пишем на руска азбука. Не са ме питали. Може някой в трамвая да ме попита такова нещо. Благодаря ви, уважаеми професори Николов и Топалов. Наистина разговор е дълъг. Ще го продължим. Това е видно, че няма много лесно да стигнем до някакво единение. Със сигурност ни предстои разговори за това, което се случва по българо-македонските преговори. Аз като виждам, трудно ще стигнем въобще до някаква идея за единение, но разбира се и през научния спор и през обективната истина се ражда... Това, защото България беше загърбила всичките си културни и национални приоритети и се чудеше на кого да угажда. На Съветския съюз, на Югославия, на някого друго. Стигнахме до там, че днес трябва да браним азбуката тази като българска и делото на Кирил и Методий като българско дело. Въпросът е да не изпаднем отново в такова положение. Ние сме изпаднали отдавна. Вижте културни акценти за днешния ден, уважаеми зрители.